Здравейте, мили хора! Включвам се, за да ви дам обещаната практика за сваляне на напрежението по време на празниците. Очаква се, че празниците ще бъдат нещо прекрасно, че семейството ще бъде сплотено, ще се чувстваме добре, ще разменяме подаръци и всичко ще бъде по мед и масло. Така поне ни показват по филмите и така са ни втълпили, че е правилно. Обаче какво се получава много често? Започва една пасивно-агресивна обстановка, където има подмятания, сравнения и така нататък. Често се чувстваме пренебрегнати или пък неоценени или директно нападнати от нашите близки или близките на нашия партньор или партньорка. Разбира се, не във всички семейства е така, не винаги така се случва, но има и такива случаи. Именно за това съм създала това видео, за да бъде помощ и подкрепа в такива моменти и в такива случаи. Като за начало си намерете удобно място, където сте сигурни, че няма да ви притесняват в близките 10-15 минутки, за да направите тази практика с мен. Да, ще ви дам директно практика, която може да приложите още тук и сега, за да свалите това напрежение. След като сте се настанили удобно, поемете дъх и издишайте въздуха до край. Направете така 3 пъти. Това ще ви помогне да отпуснете цялото тяло. След което минете с вниманието си по всички части на тялото, като започнете от пръстите на ръцете и краката и ги почувствате спокойни и релаксирани. Отпуснете целите длани, китките, отпуснете предмишниците, лактите и раменете. Отпуснете ходилата, глезените, бедриците, коленете и бедрата. Двата крака са напълно спокойни и релаксирани. Отпуснете таза, корема, гръдния кош. Отпуснете върха на главата, скалпа, челото, веждите, клепачите, отпуснете носът, скулите, устните, брадичката, шията и раменете. Отпуснете мускулите на гърба. И сега сканирайте тялото от върха на главата до върха на пръстите на ръцете и краката. И вижте къде в тялото ви се усеща по-различно усещане. Особено мислейки си за това, което се е случило през изминалите дни, при срещата с роднините. Какво има там? Къде се намира в тялото? Определете интензитета на това усещане от 0 до 10, като 0 е няма нищо, а 10 е максимално силно и неприятно. И сега, държейки на фокус това усещане и всичко, което се е случило, сте чули по свой адрес и сте се почувствали по определен начин, започваме да потупваме по карате точката и си казваме: въпреки това неприятно усещане в тялото ми, като вие го назовавате, какво е точно това неприятно усещане, къде се намира, аз дълбоко приемам себе си такава, каквато съм. Макар че се почувствах, казвате как сте се почувствала на семейното събиране, как обидена, неразбрана, пренебрегната, гневна, подразнена, вие казвате вашето. Аз приемам себе си и чувствата си.
Въпреки всичко това, което стана на това семейно събиране, аз съм добър човек и заслужавам да се чувствам добре. Върха на главата потупваме това неприятно усещане в тялото ми. И отново обръщате внимание към усещането в тялото си и го назовавате. Началото на веждата. Толкова неприятно ми стана, когато този човек ми каза така. И вие си казвате кой, какво е казал или как ви е погледнал. Или пък нещо друго, което се е случило. Края на веждата. Отново същото усещане, което е имало и преди. Под окото тупваме, всяка година става все едно и също. Под носа омръзнаме вече от тези подмятания. Под долната устна не знам как да се справям с тази ситуация. Под ключиците нямам сили да откажа тези семейни събирания. Нямам волята да кажа не. Не ми е приятно и няма да дойда този път. Под мишницата все едно и също. Пак същите подмятания. Пак същите реплики. По пръстчетата и това неприятно усещане в моето тяло. И си казвате какво е това неприятно усещане и къде го усещате. И минаваме, потупвайки по пръстчетата. Отново се почувствах, казвате как. Раздразнена, гневна, пренебрегната, неоценена. Това, което е вашето, това си казвате. По трето, не знам вече какво да правя. Как да подхождам в тези ситуации. По усточката и това усещане в тялото ми. Сега отпускате ръце и отново ви призовавам да поемете дълбоко дъх и да издишате въздуха до край. След което отново да сканирате тялото и да забележите дали това усещане се е променило като интензивност, дали се е изместило някъде, намаляло ли е, увеличило ли се, какво става с него. И ще направим още един рунд. Въпреки това неприятно усещане в тялото ми, сега избирам да се отпусна и да се успокоя. Макар че се почувствах по този начин на семейното събиране, казвате вашия начин, по който сте се почувствали, заслужавам по-добро отношение, защото съм добър човек. Въпреки това усещане в тялото ми, аз дълбоко обичам себе си и напълно си прощавам. Върха на главата. Дали това е насочено към мен или човека просто си е такъв? Началото на веждата. Просто това е неговия или нейния начин на мислене и на изразяване. Края на веждата. Вероятно този човек също си има неговите или нейните травми и преживявания в миналото. Под окото. И сега ги проектира върху мен или върху моето семейство. Под носа. Възможно е да не е насочено точно лично към мен. Под долната устна. Каквото и да е, сега избирам да се дистанцирам от тази ситуация и да я погледна отстрани. Под ключиците. Сега избирам да вдишам и да издишам всички тези чувства и емоции, които изпитах тогава.
този ден на това семейно събиране. И така, ако е нужно, направете няколко пъти това издишане. 10 на сантиметра под мишницата, заслужавам да се отпусна и да се успокоя. Защото това напрежение не ми носи нищо добро. По пръстчетата заслужавам да погледна ситуацията под друг ъгъл, за да се чувствам добре самата аз. Ако друг път се е случвало да се чувствам така, кога ли е било това? Кога в миналото с други хора в друга ситуация съм се чувствала така? Задайте си този въпрос и ако ви излезе спомен, напишете ми коментар отдолу. Излезе ми спомен. Ако искате, го споделете, за да ви дам съвет. Безименни отдолу, сега отварям сърцето си с любов и изпращам тази любов към всяка моя клетка. И затворете очи и се представете как от сърцето ви се разлива мека топлина, която достига до всяка клетка от тялото ви. Дайте си я тази топла, мека прегръдка сами на себе си. Прегърнете всяка своя клетка. Изпратете и любов и топлина. Потупваме под покотрето и продължаваме с тази визуализация. Изпращаме там, където е било неприятното усещане в тялото ни, ако все още го има. Отпуснете ръце и отново сканирайте тялото и вижте как са се променили нещата. Има ли промяна, няма ли, какво се случва в енергийната ви система. Напишете ми отдолу коментар под това видео какво сте усетили и как сте се почувствали след тази практика. Пожелавам ви весело посрещане на новата 2026 година.